Следващият лектор ще бъде Боян Бенов. Не? Да. Чувате ли ме? Окей. Спомням се, че в тази зала звучаването е ужасно, така че може би ще се ползва без микрофон. Здравейте, аз ще говоря кратко. Дойдох в България 2009 година. Не беше безкрайно планирано, озовах се тук. Последните 4 години съм имал изключително голям късмет да работя с много хора, главно в бизнеса, но това, което ми е дало много щастие, е било извън бизнеса. Дали ще е с образование, или ще е програма, която учи млади хора нещо свързано с предприемачеството и свързано с иновацията, колкото и тази обширна тема. Никога не съм се замислял обаче защо правих тези неща. В последните няколко месеца някак си се представих пред въпроса, или въпросът беше представен пред мен. Защо човек взима социална позиция? Тоест, защо просто не си водим живота в нашия си малък кът? Гоним си една кариера, правим си това, което си правим, гоним си нашите интереси. Какъв е смисълът да взимаме позиция за каквато и да е социална тема? Дали ще е образованието, както мен ме интересува, и ще е нещо друго свързано с обществото ни. Честно казвам, не се бях замислил. След това си помислих за подобни събития като това и още много други, които съм участвал. Между другото, имам една критика към един от организатор, който избяга. Си го знаеш. Тази зала според мен не е забавна. Виждам се много хубави неща да се случват тук. И е било начало на много хубави проекти. Стига хората да искат да бъдат. Имам съм щастието да участвам в събития и тук, и там, в точно тази зала, които са били началото на нещо страхотно. Мислих си и стигнах до извода, че имам тази позиция, защото вярвам, че България заслужава да има позитивна обществена среда, да има една среда, където хора като вас, където хора от много други подобно възрастно млади имат поле да си развият тяхните идеи. В момента тази среда не може да се каже, че съществува на макро ниво, но от друга страна пък има страшно много хора, които правят нещо на индивидуално ниво. Има хубави организации, които са много от тях, които са представени тук днес, които дават възможност на млади хора като вас да си развиват собствените идеи. Като собствени идеи правим си вдъхновени сме от нещо, което искаме да подобрим държавата у нас, отхващаме един проект и си тръгваме по пътя. Понякога е малко трудно да видим как тази индивидуална работа създава среда, но мисля, че едно събитие като това, което сме днес, може да се съберете и да видите по всичките тези 10 звена или колкото са 10 сте избрати за различни сфери на промяна, може да се съберат в едно цяло. И сфери, които иначе са много разнообразни, много различни. Виждаш, че хората се движат от една и съща енергия, едно и също желание да променят държавата около тях. И днес имам чувство, че България много се нуждае от хора като вас. Един съвет, който бих имал, и ако нещо можете да вземете като извод. Обикновено тези откривания са малко сухи, просто хора се изреждат, говорят някакви неща и се тръгват. Ако вземете нещо като извод от това и да го използвате демотивационно, обаче идеите самите нямат особена стойност. Знам заглавието на конференция. Обаче идеите самите нямат стойност. Действието, което последва след идеите, след тази страст, която ви кара да седнете в една група и да кажете това искаме да се фокусираме, това искаме да направим, работата, която последва и резултата, който води това всъщност е стойностното. Така че вдъхновявайте се от тези 2 дни, които ви предстоят да работите. Обаче това, което аз и се надявам много други хора,
искат да видят след това, е резултат. Нещо, което може да покажете на минута. Мислихме, говорихме, действахме и накрая направихме това. Има хора, много хора, които ще ви помогнат както могат да се осъществят тези неща. Аз имам една изненада, може би за някои идеи, които ще ми харесат на мен в тези 2 дни, но няма да ви разкажа за това днес, като е изненада. Но използвайте тези 2 дни като максимум стойност, който може да извлечете от това и за да срещнете хора, които също искат да променят тази държава и за да видите, че една среда почва от индивидуални идеи, които се събират в една платформа и също така да докажете някакъв резултат, защото се нуждаем от това. Мисля, че това е хубаво. Да, имам се нужда. Нуждаем се от акшен. Действайте, правете, искам да видя резултата и гарантирам, че хубавите идеи, които произлезнат от това, ще им дадем една хубава платформа да покажат на България какво са направили, без да кажа повече. Благодаря. Чао. Подчертая, че и организаторите на форума не знаят какво точно ще се случи. Нямате идея. Нямам идея. Извод и от мен. Това, което ще направите на 3 дни някъде, трябва да е наистина с много висока стойност. Следващият лектор ще бъде Георги Канов, също който примачи много повече. Здравейте на всички! Аз никога не чета, когато говоря пред хора. Обаче, всяко правило си има изключение и това може да е стандартен начин, по който се представят някакви неща, но за мен е тотално нестандартен, защото аз не съм учил нищо написано на хартия в училище. Но реших, че нещата, които искам да ви кажа, са важни. Искам да си поиграя малко с факта, че съм в фала, че знам, че съм на подиум и ще има фиксиран микрофон. Няма да мога да повярвам, да искам да се възможно много, така че имам нещо за вас, което е написано, сега ще ви прочета. Утре по това време булевардите пред аулата отново ще се пълни с протестиращи. А може би след време ще се пълни с миньори, които са гневни за смъртта на свои колеги и свои приятели. А може да се пълни с голяма вълна сирийски бежанци, кой знае. Много е лесно да си помислим, че проблемите от това естество, тези 3 още много са наши собствени проблеми. Местни проблеми, български проблеми и че няма нищо с това, което се случва в света в момента. И ще сбъркаме, защото всъщност те са отражение на процеси, които имат много по-голям мащаб. Понякога европейски, понякога световни. И те са сигнали, които показват, че не просто не можем да продължаваме да живеем по същия начин в България, а не можем да продължаваме да живеем по същия начин в света въобще. Има нещо фундаментално, което трябва да променим. За съжаление, ние българите в момента нямаме абсолютно никаква идея какво искаме да правим и къде искаме да отидем. Не като отделни хора, всички вас, които сте седнали тук, аз, всички хора, които днес ви говорите отпред, а като общество, като група хора, които споделят общ език, обща родина и може би общи приятели. А имаме още нужда от идеи за това какво да правим заедно. Защото другия вариант е просто да решим, че нищо няма да правим заедно и така всеки ще приема по-своето. Нещо повече. Имаме друг по-голям проблем. Ние не сме важни за света в момента и това би трябвало сериозно да ни притеснява. Ние просто в момента нямаме какво да му дадем. В предишни периоди това може би не е било толкова голямо значение, защото тогава нормата всеки за себе си е съществувала, така че са могли да се оправят и без нас. Но с такива глобални предизвикателства няма смисъл да ви ги изрежда, вие много добре знаете кои са, даже са се превърнали в клише. И това може би някъде да намали стойността им. Всеки трябва да участва, независимо дали го искате или не. И България включително трябва да участва. И това за мен е най-важният въпрос, на който трябва да намерим отговор. С какво участваме? С какво ще допринесем за решаването на тези проблеми? А ние не само, че не търсим отговори на такива въпроси, даже отказваме да се зададем този въпрос вече 20 години. Ние нямаме отговор на въпрос с какво ще
тези големи проблеми, които засягат не просто света, като разтягат понятия и нас самите. А света не иска от нас ново лого и нов туристически бранд. Не иска да наблюдаваме туристически дестинации, въпреки че това е добре, за да се казвам, че е лошо. Света иска решения, и то нови решения, защото, както виждаме, старите решения на тези стари и нови проблеми, които се появяват, не работят. А в момента ние или просто не участваме, или допринасяме с проблеми, а не толкова да търсим решение. И сигурно ще си кажете, добре, защо света? Не е ли важно ние да се оправим, не е ли важно ние да сме проблеми? И аз на това бих дал следния отговор. Ако дадем на света нещо, което той иска и много има нужда от него, това ще е най-силният начин не просто да се оправи на тази много любима българска фраза и ваша сила, а да живеем наистина добре. И аз мисля, че това, в което можем да станем силни, са социалните иновации, което е един много, за съжаление, абстрактен, може би звучащ термин за нови начини да решаваме общи проблеми, а не индивидуални, не просто пазарни, а проблеми, които засягат цялото общество. И съм абсолютно убеден, че през следващите десетилетия всеки ще има нужда от тях. От малко да рече в Китай няколко милиона до сърце в Чили или общност в Южна Африка. Всяка държава ще има нужда от нови решения на социални проблеми, просто защото старите системи и социални, даже и икономически не работят. И това го виждаме навсякъде. Така че всички те са наши потенциални клиенти. Стига да излезем от този междудържавен пазар с нещо различно, ефективно и качество. Нещо, което ние не правим в момента. Но за да се случи това, първо трябва да имаме нова настройка към света около нас. Трябват ни хора, които разглеждат личния си успех през призмата на успеха на останалите. Хората, които си отговарят на въпроса каква добавена стойност носи на средата около мен, а не просто какво правя, за да успея аз самия. И това не е филантропия, не е доброволчество, не е активизъм, не е нещо за свободното време. Това е съвсем рационална и прагматична инвестиция в по-добър начин на живота. Защото аз съм убеден, че хората, които възприемат своя успех като инвестиции в средата, а не като хайде аз да взема от средата, за да мога да надскоча всички останали, правят много сериозни стъпки, не просто към това да се чувстват добре останалите, а към по-добър начин на живота. И с тази настройка личните успехи има смисъл само ако успех за всички нас или поне за голяма част от нас. Второто, което ни трябва, според мен са нови начини. Социалните иновации няма да бъдат направени само от държавата, или само от бизнеса, или само от НПО-та, или само от страхотни инициативи като тази, която сте част в момента, или само от протестиращи, или само от хората протестиращи. Трябва да наистина нови подходи, които преминават през тези традиционни граници. Трябва просто да щупим тези граници и да мислим извън рамките